Слава Богу, имаме го вече. И ние можем да се ударим с ръка по рамото и да кажем, хей, и при нас има гражданско общество, и при нас има хора, които си дават неща, които си дават сметка за нещата, които се случват около тях. Независимо дали са гладни и боси, това е толкова популистко и толкова е соц и толкова е устаряло, че просто е срамно да го говорим. Кой е гладен, кой е жаден, кой е гол, кой е бос, всички живеем в една държава, дишаме еднакво замърсения въздух на тази държава, сблъскваме се с едни и същи проблеми в тази държава.